На площ от няколко десетки декара, местни ентусиасти и археолози са построили напълно реконструирано древно селище от началото на първи век след Христа. Дървена статуя на върховния старогермански бог Один посреща туристите на входа му. Предшествениците на викингите вярвали, че той е всемирният отец, покровителят на познанието и поезията. Древните скандинавски митове разказват, че Один загубил окото си, за да вкуси от еликсира на мъдростта. Автентични постройки, сечива и култови предмети, характерни за остров Фюн от времето на Желязната епоха, ви отвеждат в един непознат и забравен свят, когато ковачите изработвали хладните оръжия с магията на руните, а сенките на боговете все още населявали ежедневието на хората. В историческата работилница Креодензе можете да се запознаете с произхода на традиционните датски къщи. Покривите им са изработени от снопове слама, закрепени за градите по уникална древна технология, без употребата на гвозди. В селището от Желязната епоха всеки детайл е внимателно подбран. Леглата, дървените станове, мотиките и дори средствата за придвижване наподобяват точно откритите от археолозите артефакти от преди 2000 години. Дървени фигури на заплашителни демони ви отвеждат навътре в гората, където предшествениците на викингите отправили молитвите си към върховните богове Аезири. По тясната горска пътека срещате богинята на плодородието Фрея, покровителят на ковачите и войните Тор, дволичният Локи и всемирният отец Один. Любопитна подробност е и фактът, че служителите на уникалния музей са облечени в старогермански носии и освен задължението да продават билети, имат привилегията да отглеждат овце в обор от преди 2000 години.